Здравейте отново, аз съм Звездонощ и това е модът Minecraft Sky Factory 2. Нека ви демонстрирам докъде съм стигнал. Занимавах се малко извън кадър, направих се още една платформичка ето тук, където си сложих ситото и прекарах около стак гравел. Също така в този съндък си преместих всичко, като което е свързано с разни там килчета и така нататък, и получавам ето такива неща от гравел, които мога да комбинирам и да получавам разни метали. Също друго ново, малко подобрих дизайна на... Очи грозно изглежда от тук. Дизайна на генератора на Cobblestone. Като, нека ви покажа, все още е доста зле. Преди, когато изкопаеш това блокче и водата веднага потича насам и ти избутва много често блокчето в лавата. А сега доста че водата не потича, ми се тече надолу и само лавата потича насам. Обаче в момента, в който потече, веднага се превръща в камък. Но това не значи, че може да видите тук долу в инвентарито ми. Тук. Бройката. Може би всяко трето изгаря. Ще е доста добре се получи. Ето, това изгоря. Понякога ми се случва 3-4 подред да изгорят, като копая. Но е доста по-добре ефективен и някои се събирате там въгълчето, така че мога да си ги фана така. И какво смятам да правя в този епизод? Оха! Малко скучен лут. Смятам да... Порастваме пшеницата. Искам да си автоматизирам генератора на Cobblestone. Като за целта да се автоматизира генератора на Cobblestone, ми трябва... как се казваше... Айтъм нещо си... Transfer Node се казва. Трябва ми Transfer Node, ето това, Transfer Node Items, което има две рецепти за правене. И едната изисква цял блок с Redstone, което значи 9 Redstone, 10, 11 и в тези пайпове... Това е разликата. Идея с ням кова е, но те пък изискват злато, стъкло и алуминий. Като алуминия има два вида, но няма значение, и всяко ми дава по два пайпа, а пък аз искам да си направя... Ето как ставаше... Да си направя транс... Ето това нещо, защото имам няколко ендер перли вече. Така че... Два пайпа... ще ми позволят да си направя 8 такива. Поне. И също така, значи, що ми трябват 8, ми трябват 4 редстоун, 2 перли и тези са лесни. Но проблема е, че първо, че нямам никакъв редстоун. И второ, че алуминия се получава, ето, за този пайп. Има ли разликата тук? Това се прави по различен начин. Това ще дава 8. Много се обърквам. What the fuck? Може би трябва да намерим... Упс! Най-ефтината... Това се прави с лапис. Лапис имам. Това се прави само с редстоун. И у мен имаше една със злато, която гледах. Окей, задължително ми трябва алуминий. Да. Алуминия има два варианта. Нека го намеря по-лесно. 1-я вариант е този, който се получава от някакъв ор. И другия вариант е този по-розовкия, който се получава от пак някакъв прах.
или от гравъл. Като за да въпросния ето този прах, има и сент, има и прах, има и гравъл. Като гравъла се сглобява от ето тези парченца, които пък се получават, как се прави, ще ми покажа, като или като чупя с чук гравъла, или в сито. Като мина нормален гравъл, имам шанса да получа такъв алуминиев. Така че това, което правя в момента е копая много кобалстоун тук, след което го превръщам в гравъл, като го чупя с чука. Ето така. След което чакъла го минавам през ситото. Той не всеки път пуска неща. Ето този път ме даде. И не всеки път ми пуска това, което искам. Но като минеш прено един цял стак чакъл, горе-долу получаваш. Ето сега получих Iron Ore, Gold Ore. Това е. И понякога получаваш и този въпросния Aluminum Ore, който след това се сглобяват 4 такива в такова. След това, което това го щупих с чука си, вече си направих едно и получих този санд. И мисля, че този санд мога да го щупя пак с чука и да получа такъв паудър или там какво се води. И този паудър да го сглобя обратно в дъст. И този дъст е все едно този. Чакай, че се изгубих. Ето го дъста, мога да го стопя в едно килче алумини. И на мен ми трябват поне 6 килчета алумини. Да, пък тези другите пясъка и чакъла стават само в някакъв редстоун фърнес, дет не го знам кафе. Затова трябва да го счупя на дъст всичкото. И да го стопя. И сега ако стопя ето това парченце, ще получа само един алумини. А за оная тръба ми трябваха 6. Което значи поне 6 стака камък да превърна в гравъл, да превърна в не знам си какво. И това е супер сложно и супер грайндване. Нека го оставя тук. Затова исках да се пробвам и с какъв беше някак. Има една пещ, която мога да се прави. Която се прави от Seared Bricks. От ето тези. И с нея се правят е такива купчета, блокчета, от които се построява една специална пещ и общо взето тя ти удвоява стопените материали. Ако пусна примерно това блокче алумини, купчето, ще получа 2 килчета. Така че е голяма инвестиция, това е 50% удвоение, което значи 2 пъти забързване. Но за жалост, за да направя тези, всяко такова блокче ми трябва 4 такива. Всяко такова се прави от Grout. Това мисля, че е препратка към отдолу, където пише I'm Grout. Мисля, че е шега с Guardians of the Galaxy. И всяко такова се прави или от едно парченце глина, един пясък и един чакъл, което ми дава 2 такива. Или 4 пясъка, 4 чакъла и едно такова. Това е просто същото е, просто в по-лесен формат ми дава 8. Та аз се занимавах, глината се получава, когато щупиш камъни с чука, щупиш един камък на чакъл, чакъла го щупиш на пясък, пясъка го щупиш, се получава този прах. Този прах се слага в вода и се взема. И след това, в момента е глина и като я щупя, или даже не ми трябваше да я чупя всъщност. Дали всеки път дава по 4, не съм сигурен. Но да, идеята е, че накрая тази глина мога да я използвам за правенето на такива. И аз съм се подготвил, ето тук съм се събрал малко глина и такова във формата, в която ми трябва, така че сега ще таковам. Те какво се възглобяват в това? 10 глина,
40 пясък и 40 чукъл. Хайде. И получавам 8. Ще получа 80 майче от това. Да, стаки малко. Е, сега ще го сложа в пещта. Ще си намеря. Ще си намеря. Какво най-лесно ще го горя? Ще сложа, ето тук има малко въглища съм се заделил. То може би ми трябват 8 въглища за това, но нека да оставя това тук за сега. И смятам да си построя такова, такава пещ или там смелтър, леярна ли, по-слово е на български. Смелтър, сигурно леярна се произвежда. И за да мога да стопявам в нея алуминия и да получа повече, като нея сигурно ще я позиционирам някъде тук или тук, не съм сигурен. Ще си измисля нещо. А, нека ви покажа на картата как ми изглежда мястото в момента. Като един голям кръст. Ето натам е са дърветата, насам са ми храните, нататък е това новото, което правих за чупене на камъни и минаване през ситото. И тук е това голямото с кобълстон генератора и моб фермата ми. И предвиждам как, упс, не чука, как в бъдеще ще става все по-голямо и по-голямо, сигурно ще почна да строя надолу и нагоре. Да, сега ще си изчакам този грулта да стане готов. И ще се видим след малко, когато вече съм готов да строя леярната. И здравейте отново, построих малко по-голяма площадка. За жалост вече няма да изглежда толкова красиво на картата, колкото изглеждаше. Сега ще се апдейтне. Изглежда се едно, базата ми има някакъв странен израстък. Но да, все още изглежда окей. Пък и аз не гоня красота тук. Другото, което направих, е открих, че когато чупиш с чука нещо, и то почти винаги веднага ти идва в ръцете, така че е много по-лесно, вместо да чупя с кирката кобълстона там, после да го слагам на земята и да го чупя, директно чупя с чука кобълстона и получавам чакъл, което доста спестява нещата. И поизпеках си малко такива, построих това, като то все още не е готово, защото му трябва лава и затова си направих една кофа лава, която ще взема с тази кофа, която ми е останала от когато строих. Всъщност не знам откъде ми е останало, от когато си строих това. Така. И сега ще сложим лава в... О, как ме стресна за момент се появи тук. И сега мога да стопявам неща. Нека вземем алуминия. Да го сложим вътре. И той трябва да започне, ето, малко по малко да се стопява. И тук ще ми покаже, че имам 2 килочета. Също така ще ми трябва нещо, в което да го отливам. Като това не знам как става. Може би ще му мислим, като му дойде времето. Всъщност не, трябва да го измисля още сега. И... Айде да стопи се. Да! Ето, 2. А иначе... Колко странно се променя това тук, като ме напреславят. А иначе щях да имам много по... Щях да имам само едно. Та, как са? Трубичка. Някакъв кристал просто. Нямам спомен как се прави това да се отлее. Защото ако сега му цъкна да изтече, трябва ми приставка тук. Я да видим в книгата какво пише. Как се прави приставката? Толкова. Кофти. Предполагам, ако разтопя метал, метал, който не съвсем имам,
Май спре от злато. Пък аз имам злато, така че я да пробваме. Ще сложа малко злато вътре. Златото, килчетата се разтопяват едно към едно. Хайде, де. Много бавно става. В бъдеще смятам да си я построя по-голяма. О, та дори ми го показва. И не е хубаво да скачеш вътре, защото... О, точно. Има малко кръв в момента. И сега ако погледна, има малко кръв. Три злато, кръвта е от мене. И две алуминий. И ако цъкна на това, то отива най-отдолу. Също така ще ми трябва още нещо за формичка. Да видим дали ще стане с това. Като го сложа тук. И сега пусна да тече. Хайде де. Що не изтича? О, шит. Стани на формичка. Фак! Не стана на формичка. Това може да го стопя обратно. Да, добре. Как по дяволите се прави формичка? Може би приема само някакви хубави истински неща. В смисъл, може би това не го брои за... за килче. От какво мога да си направя килче? Ще жертвам малко метал. Ако използвам 4 такива, мога да направя чакъл. Да го щупя с чук. Дали ми 6 дори. Тези да ги сглобя на пясък. Да го щупя с чук. Тези да ги сглобя на дъст. Да го изпека във фурната. С какво да пека? С малко такива. И това трябва да ми даде едно килче метал в момента. Добре, този метал ще го сложа тук и ще накарам златото ли най-отдолу. Да. Да потече. О, да! Добре, значи трябва просто да е някакво оригинално. Сега ако взема метала, имам такава отливка за правене на... сега да накарам остатък от златото да изтече. Да ви покажа. Ето сега ще си прибера кюлчето злато обратно. Та-дам! И ще му кажем, да, ето алуминия най-отдолу. И ако му кажа изтече. И получих алуминий. Yeah! Още малко. Какво друго имаше тук? Кръв. Кръвта не я знам как се маха. Та, вече имам две алумини, трябват ми още доста. Всъщност си ги оставях в... Така малко тъмничко ми се струва. Ето тук си ги слагах. Упс. Ето и ще го сложим така. И това, и това. О, даже имам още груд. Граут или така се произнася. Добре, сега смятам да почупя малко чакъл. Или, а всъщност не да почупям, сега ще ви покажа. Смай ви показах как се получава алуминията. Смятам да да мина този чакъл през ситото и ще се видим след малко. Та, алуминия ми е готов. И нещо, което още ми трябва, два пъти редстоун, като гледам, че редстоун се получава от като минеш през ситото прах. И сега трябва да се направя... Упс! Не хвърляй пръста, тя е важна. Да се направя малко прах. И да мина прахта през ситото. И да стискам палци да ми пусне все някога редстоун. Живота ми е много на свършване. Това е защото имам навика да скачам от...
Тоест как падна, да скачам от тук директно долу, което явно не ми се отразява много добре. Това поне се чупи доста по-бързо с чукал, отколкото чукала. Не чукала, ами камък. И сега да се надяваме, че ще пусне прах. Редстоун. Ще е яко, ако има някакъв звук, докато го правиш това нещо, защото е доста скучничко. Или нещо такова да прави. Какво получа? О, един редстоун вече имам. Я се усложа така в инвенторито, за да мога да следя кога ще ми дойде повече. Хайде! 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 Ах! Поне да мога да пуска други интересни неща. Този път нищо не ми пусна. О, два редстоун. Или айде да довърша пръхта и... Пръхта? Пръха? Български е сложен език. Добре. Я, охо, доста неща. Ще си ги изсипя всичките ето тук. Освен пръха. Та. Да си взема къде си оставяха уминия. Точно тук го бях оставил. Да хапна малко пак. Да, виждам, че имам хляб в инвенторито. Ама си го пазя, тъй като все още имам бая Rotten Flesh. Това го 6 алумини, 2 прах. Май ми трябваше злато или лапис. Ще си взема и лаписа. И да видим какво ми трябва. Как се казваше? Трансфер. Ноут или нещо такова. Да. Така, ще правим от този тип. Ноп. Сортинг пайп. Не, за тая трябва стъкло. Не тая. Та трябва редстоун. Дали има по-лесен начин? Ако напиша пайп, искам да намеря най-ефтиния пайп. Трансфер пайп. Не. Сортинг пайп. Не. Филтър пайп. Не, той е супер сложен. Може би той. Зато трябва лапис. Зато трябва много повече редстоун. То с какво използва? Какво? Какъв е това пайп? Хайпер ротейтинг пайп. Дали го позволява? Защото ако дам, не ми е трябвало това. Алуминия, но мисля, че не му позволява. Това с пърнолото. Не, няма го това хайпер ротейтинг. Е, добре, значи ще трябва да направим малко стъкло. Стъклото се прави от пясък. Който аз също ще направя 8. За да си използвам напълно въглищата, понеже един въглен гори 8 парчета. Сигурен съм, че има хендър перли. Опа, къде са ми хендър перлите? Ех. Всъщност не си спомням, трябваха ли ми хендър перли за това, но както да е. Добре, 200 кло. Да се върнем обратно. А, да, трябва ми хендър перла. Сигурен съм, че има хендър перли. Ох, добре, нека първо да направим този пайп, който ми трябваше. Примерно този. 6, 200 кло и едно злато.
6, упс. 6 злато и 2 стъкло. Yeah! Е сега, къде са ми ендерперлите? Възможно ли е да съм се излъгал, че имам? Или да съм ги преместил без да искам тук? Ох, добре. Фю! Какво друго ми трябва? Съндък трябва да си направя. Това е направо. 10 ще ми стигне таман за един съндък. И Смутстоун ли беше? О, дано да не. Ох. Естествено, че ще е Смутстоун. Трябва да си чупя две камък, защото нямам никакъв камък в себе си. Поне така мисля. Да. И едно. Две. Да, ето затова ми свършва живота, защото доста често просто скачам. Окей, сега да изпечем камъка. По-друго мога да изпека докато. Общо взето нищо. Някакво месо нямам ли за печене? Упс. Месце, ехо. Е, голяма работа. Така. Две камък. Две редстоун. Съндък. Ендър перла. И този пайп. Йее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 
Нека да си построим Cobblestone генератора. Този смятам да не го пипам горния. И искам да си построя нов. О, ще ми трябва още Cobblestone. Окей, кратка пауза и в края на епизода ще построя Cobblestone генератора. Ще трябва да събера малко повече Cobblestone. И заваря стол. Та време е да се опитаме вече наистина да подкараме най-сетне автоматичния генератор. Ето тук построих една издънка, която не е съвсем довършена. И както виждате, имам вода, лава и кобълстон по средата, като ако се чупят този кобълстон, има шанс водата да потече към лавата и да я превърне в камък и да изгубя лавата. Но идеята на това нещо е, че като го сложа тук, то трябва да засече, че това е генератор на кобълстон, защото проверява камък, вода, лава от двете му страни и си казва, аха, значи това е генератор на кобълстон и просто ще се генерира периодично, без да чупи, да има шанс да потече водата. Така, слагаме го. Ето дори нещо се промени тук. И мисля, че трябва да сложа съндък пред него. И то се свързва с съндъка. Но нищичко не слага. И подозирам, че е защото, като четах в Wiki-то, меднах и ето този World Interaction Upgrade, който май трябва да се сложи тук вътре в това нещо. Или някъде тук, не съм сигурен. И той поне е лесен, метал, кирка и лапис лазали. Аз метал имах доста, даже все още имам известно количество тук. Направих си малко и дори съм се подготвил. Ето тук съм подготвил всичките компоненти. Само трябва да го построим. Как бяха така? И така. И се надявам, че с този World Interaction Upgrade, ако го сложа. Yeah! И тада! Автоматично генерира Cobblestone. Дори смятам да си взема малко в момента от тук. Къде ми е масата за изработка?
за да доразширя тая платформа. Но да, това е първото не. А, и друго нещо, което искам да свърша. Ето този. Му харесва доста, ако се захранва. Ето, как да го сложим. Така. Хем няма, ще ме пречи да стъпя в лавата. Хема сега ще работи много по-бързо, защото не е върху факла, ами върху лава. Това, което исках да направя, е да доразширя тук оградата. За да не падна, защото не ми се пада във войда. За щастие до сега и никога аз пък. В този Let's Play все още не ми се е случвало да падна във войда. И май единствената ми смърт беше когато му уби онзи. Какво беше то? Ендърмена, когато му уби. Защото го погледнах и смятам да разширя пътеката, защото съндъка ми е срещу мене. Това и да искам не мога да копая толкова бързо с кирка. И хубавото на това е, че сега мога пък да направя автоматично да генерира и лава и от тая лава да започна да захранвам генератори, които да произвеждат ток или там енергия, с която да захранвам други машини и автоматизацията ми от тук насетне трябва да се подобри доста добре. Знам, че има автоматично сито, което искам да направя. И ако има и автоматичен хамър или нещо такова, за да мога да си правя нещата. Упс, свършиха. Още две. Ще си сложа тук един workbench. Я да го сложим. Малко кобал. Упс, това е гравол. За малко да падна. Да довършим. Много мразя като мисплейсна така. И тук оградата ще трябва да се дублира, но последствие сигурно ще я махам, така че не ми пречи. Тук също. Да, най-вероятно в някой от следващите епизоди всичко това ще се разшири до толкова, че ще е една голяма площадка. Но за сега ще трябва да е така на такива сегментчета. И генератора ми на лава, на Cobblestone работи. Нека да го сложим да генерираме и малко лава. Дали мога да го направя с тези допълнителните, които си направих? Айде, ще пробвам в този епизод. Не знам колко дълъг е станал епизода, но голяма работа. Си направя един съндък. С малко не ми стига за втори. Чудесно. Окей, както да е. Всъщност не. Ще направим така. Окей. Къде са? Втори съндък. И едно нещо, което искам да автоматизирам е правенето на... Само дето не знам как се автоматизира тук. Може би ако махна това и сложа такова. Само не ми казва, че и тук ми трябва World Interaction Upgrade. Може би ще го премести тук да тествам. И ако сложа един съндък тук и това да изнася пък. Упс! Какво? Какво направих? Къде изчезна? О боже, сложил съм го в това. Окей.
Така. Искам да си прибера това също. Я да видим. Ще спра за малко този генератор, защото не ми се прави World Interaction Upgrade втори път. Нали не го изгубих до време? Ще го сложим на този. И нищичко не се случва. Ха, окей, ще го разуча за следващия епизод, това явно. Но идеята е автоматично, просто си слагам някакви неща вътре да се стопят и то да ги конвертира после в килчета. Нека върнем товато. И другото, от тук да го направя да взема Cobblestone и да го... как ще го направим? Упс, може би ако щупя този съндък и го сложа ето тук. Все пак ще се пълни, да, върна Cobblestone. И ако сложа ето така. Нищо не става. За малко да го изгоря. Така. И сега. Става ли нещо? Ето да. В момента се опитва да генерира лава. Не знам дали виждате. Взема по-малко. И хем генерира Cobblestone, хем после го пъха в ей това да генерира лава. Само лето не виждам... дали се случва нещо. А, не. Не го пъха явно. Що не го пъхаш? Може би това е препълнено? Не. Може би трябва да му се слага отгоре? Странна работа. Както и да е. Ще го оставим за сега така. Но схващате ми идеята за автоматизация и в последствие, когато направя и генерацията на лава, ще мога да си направя автоматичните сита, които пък да генерират, да ми дават повече неща като метали и алумини и да се развивам по-индустриално. Та надявам се, че ви е харесал епизода, може да коментирате различни подходи, с които да продължа да играя, понеже доста често се обърквам какво трябва да правя. И ще се видим в следващият епизод. Чао!